Берое победи с 3-0 Нефтохимик в последен матч от сезона в А група. Още в четвъртата минута на матча резултатът бе открит. При центриране на Атанас Захиров от ъглов удар от дясно в наказателното поле на Нефтохимик, топката премина през купот играчи, от което се възползва Георги Костадинов, който с крак засече кълбото от границата на малкия пенал за 1-0. Вижте повторение на 6-я гол на Костадинов за сезона. Деветата минута за Хиров центрира от дясно в наказателното поле и намери успешно Жулио Мапуко, който отблизо без подготовка и от въздуха покачи на 2-0 с хубав удар. Още веднъж красивият гол на Мапуко, който определено трябва да попадне в класацията за гол на кръга. Три минути по-късно Диан Левтеров от Нефтохимик получи кълбото по десния фланг на атаката и стреля от 10 метра, но далеч встрани от целта. Атанас Захиров комбинира с Георги Костадинов в 20-та минута, като последният получи кълбото в наказателното поле и стреля от ъгъла на малкия пенал, отнотен точно над вратата на Нефтохимик. Резултатът стана 3-0 в 23-та минута, когато Жулио Мапуко получи кълбото в центъра на терена, пребори с двама бранители на гостите, навлезе в наказателното поле, където безпромлебно финтира и стражат Георгиев и хладнокръвно оплете кълбото в мрежата. 3-0 за Берое. Още веднъж 8-я гол на Мапуко за сезона. В 33-та минута Георги Андонов и Самир Аяс размениха подавания на дъгата на наказателното поле, като последният стреля оттам, но топката и кушера в играш на Нефтохимик и излезе в ъглов удар. В 40-та минута Михаил Лорачев стреля зад границата на наказателното поле, но Багоя Макенджиев улови безпроблемно. В 50-та минута Галин Динов нанесе удар от далечна дистанция, но Благой Макенджиев успя да избие в ъглов удар. При последвалото центриране Ерай Карадайъ засече с глава, но топката попадна отново в обсега на стража на Берое. В 63-та минута Игор Джуман стреля от 25 метра по земя, но Костадин Георгиев не бе затруднен и улови. Елея Карадайъ финтира двама бранители на Берое в 78-та минута и стреля от границата на наказателното поле, но пътният му изстрел не намери очертанията на вратата. В 85-та минута Георги Динков центрира в малкия пенал към Станислав Костов, но деветката на Берое не успя да отправи удар по посока на вратата. Станислав Жеков стреля силно от прах свободен удар, заложен на 27 метра от вратата в 88-та минута, но топката премина на сантиметри над напречната града. В добавеното време Стефан Спировски отне топката в половината Нефтохимик, напред на няколко метра и стреля, но Костадин Георгиев изби.